Master Decor ви представяме новата ни SPC настилка. Каменно-полимерен композит. Монтажът е бърз и лесен. Реже се с макетен нож, просто штракаш и редиш. Каменно-полимерен композит е с твърдо ядро, което прави настилката здрава и стабилна. Не се влияе от температурни промени, което я прави подходяща и за подово отопление. SPC настилката предлага визия на дърво или мрамор. Градената XPI подложка увеличава комфорта на стъпване и намалява шума. SPC настилката е напълно водоустойчива, подходяща е за всякакви помещения. Коридор, кухня, спалня, хол, също така не се драска и лесно се поддържа. Имаме различни модели и шарки. Светъл дъб, златен дъб, светъл орех, тъмен орех, мрамор. Поръчайте на masterdecor.bg или се обадете на 0876 627 995.